Здравейте! Сега искам да ви представя един наистина вау костюм, нов модел в Ефрея. Лично на мене изключително много ми хареса. Наистина страхотно се получи. Ето, това е сакото. Първо ще ви покажа сакото. Спортно елегантно сако с прав силует, с много красиви златни паспели, както виждате, и златни копчета. Приближа малко, така може да видите по-добре. Материята също е много интересна. Виждате, релефна е, памук, полиестер, има малко еластичност. Тук отпреде е с едноредно закопчаване с 5 копчета, като страни има този интересен ефект тук около канона. Сега ще ви го разкопчея, да го видите. Отвътре с хастар, естествено. Много елегантен костюм. Не знам, за мен специално много добре се получи този модел. Тъмно синьо с тези златните паспели и копчета. Така. Ето. Ще ви покажа и добиете някаква представа за материята. Това е една от причините, за които правим тези видеа, за да можете да придобиете по-добро впечатление за самите материи. Цветът е син. Така, това за това сако. Сега ще ви покажа и поличката. Така, сега искам да ви покажа и полата към сакото, за костюма, за който говорих преди малко. Ето го сакото, ето е полата. Така, пола трапец, според мен е по-скоро висока талия, с хастар естествено вътре. Ето, така. Погледнете в описанието на продукта, там ще видите таблица с дължините в различните размери, за да се ориентирате каква дължина ще бъде при вас, тъй като хората с различни височини, знаете, така че може при всеки човек да варира. Примерно манекенката е висока, измислено си около 180 см, вие виждате, че е малко над коляното, но вие ако сте примерно 165, със сигурност ще ви е под коляното и така нататък. Специално за тази пола няма какво много да се притеснявате за дължината. Можете да я скъсите без никакъв проблем, няма никакви шлицови, съвсем класическа трапец пола. Също така може и да се отпусне, ето сега ще ви покажа. Ние оставяме винаги така по-големи подгъви, за да могат хората, които искат да си ги пък отпуснат, да могат да се добавят още някой друг сантиметър към дължината на модела. Плътът е много хубав, памук с полиестер, има малко еластичност. Класическа пола. Не сме си поставили за цел да я правим и ние допълнително да я усложняваме и украсяваме, както така сакото, тъй като ще стане прекалено. Тук за този костюм специално сакото е вау ефекта, полата просто е като едно допълнение към целия ансамбъл.